Само брой до 12. Най-добрия ви посмачка и раздай се. Да се лее, да се скача, що ме бал да се откача. Айде всички каза! Blow up the fire, don't be so shy. You're right, take off my clothes, oh bless me. Добър час, скъпи нови! Добър час, 2025. Най-хубавото те първа предстои и вие сте готови да го постигнете. Вярвайте в себе си. Обичам ви! До вас, вашата бивша класна Есен Мехмед.
Желаем ви всичко хубаво, на добър час и на двата класа. Всички